Добро утро от Скопие. Тук само след няколко часа ще пристигне самолетът с българския президент Румен Радев, заедно с българска делегация, на път за Рим и Ватикана, където традиционно се състои аудиенцията при главата на Римо-католическата църква по случай 24 май, деня на светите братя Кирил и Методий и на българската азбука, просвета и култура и на книжовната, и на славянската книжовност. Тук от Скопие, от летището, заедно с Румен Радев, за Рим ще замине и президентът на Република Северна Македония Стево Пендаровски, заедно с делегация. Очаква се двамата заедно да отдадат почит пред делото на светите братя покровители на Европа. И знаете колко важни са жестовете на дипломацията в междудържавните отношения, особено в една деликатна фаза, в която се намират и нашите отношения в момента. Зоран Заев, премиерът на Македония, знаете, че отново преди няколко дни само настоя за приемане на преговорната рамка за присъединяване на страната му към Европейския съюз в рамките на португалското председателство, което изтича края на юни, и за насрочване на междуправителствена конференция, която на практика означава начало на преговорния процес. България продължава да настоява за гаранция при изпълнението на договора за добросъседство и сътрудничество от 2017 година за зачитане за зачитане на нейните национални интереси и сигурност, и това беше потвърдено и от служебното правителство. А само преди няколко дни, на 24 май, президентът Радев подчерта, че европейският път на Република Северна Македония минава през София. В този труден момент искам да разбера какви са настроенията в Скопие, какво се очаква от това съвместно пътуване на двамата президенти, очаква ли се демонстрация на една взаимна политическа воля за приятелство и добросъседство. При мен е журналистът и общественик Владо Перев. Кажете, моля. Очакванията винаги са били високи. Очакванията от срещите и на членовете на съвместната историческа комисия и председателите на тия комисии, но от тая среща се очаква поне един разумен подход към въпросите между Македония и България, които са към проблемите около, защо да се лажеме, трябва да се каже истината, проблеми около българската идентичност, частично на македонския народ, около проблемите на македонската идентичност, времетраенето на тази идентичност. И мислим, че това е едно добро и щастливо съвпадение да пътуват двамата, да се срещнат на този ветровит, малко и турбулентен ден, да ги почувствуват и другите турбуленции, не само политическите, да видят по-близки и да се разбират. Очакванията тук са, че за българската страна, че президента на България Румен Радев няма да отстъпи от позицията, която е зацъртана в актите на българския парламент като най-високият орган на една държава. Додека от страната на македонската страна се очаква, че македонският президент Пендаровски ще разбере някои нови неща, които вероятно или не ги е знаел, или не са му ги казали, или не се ни потрудил да ги научи, не знам точно, но мислим, че ще има някакво размена на мнение, от която и двамата ще научат по нещо за позициите на другата държава, с която разговарят. Очаква ли се тогава да потръгне, например, диалога около общата ни история? Той е в застой от много отдавна. Комисията практически не работи. Да, добре казахте. Комисията не работи. Сега, знаете, ако ние на Балканите, тук, айде да не кажем македонците и българите, всички сме генерали след войната. Всички знаеме всичко. Аз винаги съм сметал, че да си има една таква комисия е крачка напред към единството на народа от двете страни на Осогова, да употребим тая синтагма. Сега виждам, че тая работа е била само една илюзия, една залудна надежда, била една погрешна
несоодветна крачка към македоно-българското приятелство. Коя е правилната тогава? Правилната е денешната. Државниците да седнат и државите и да говорат. Затоа не случайно, че тие дни в Македонија в Министерството за външни работи се формира съвет на министера од независими хора и специјалисти, меѓу кои нема историци, това посебно да кажем, кои ще му помага в неговите позиции във външната политика, специално към България. Оказва се, че историците, които се написали по половин метър книги, да кажем, които целият живот се го помилени на една антибългарска позиция да доказват и македонската идентичност на Илинденското въстание, Илинденско-Преображенското и така, че те не могат да направят крачката напред. Това ще бъде крачка срещу нив. Те не могат да подпишат. Сега в последно време се слушаат гласове, ние нема да подпишеме акт срещу нас. Кой иска, държавата нека подпише. Изглеждате оптимист чрез този нов орган, който се прави? Не, аз само слушам гласовете, които идват от върховете на власт, от те, които се ангажирани в тая комисия и от те, които не искат, били ангажирани, но не искат да участват.